Smart Roadster. Сега, скоро имахме проблем с външна дръжка. Имахме скъсан жил. Сега имахме проблем с вътрешната. Спря да отваря. Това, което беше станало реално. Сега извадихме дръжката. Ето този лост. Тук това колче, металното, се изважда леко нагоре и самата дръжка в основата отдолу няма опорна точка в долния край. Ето къде се вижда това металното лостче. И като дърпаме, започва да се усуква, без изобщо да дърпа жилото. Общо взето трябва да се разгуби дръжката и това колче да се натисне надолу. Сега ще видим, понеже като дърпаме, виждаме, че се върти. Мислех да го залепя, но може би няма да стане. Ще видим дали позволява да се сложи някакво лепило тук, за да не излиза нагоре. Просто това е, но за да извадите дръжката, ето тук се вижда, че има една дупка. Реално погледнато има болт отзад. Не е трудна за вадене, но така седи, ето така. Но не на щипки, трябва общо взето да извадите този панел. Както когато, така леко, както когато сваляхме за тази дръжка цялата външна кора, трябва да я отделите ето така и ето е там, където се вижда тази боева пластмаса. Ето е там, малко е трудно, но да, там има болт, който трябва реално да развиете, за да може да извадите тази вътрешна дръжка. И много полека, защото кората в момента мърда много. Така, вадим я, развиваме болта, вадим дръжката полека навън и напред и виждаме това колче, което се е извадило, напъхаме го навътре и дръжката отново отваря и отключва самата ключалка.